Така, здравейте хора, аз съм Ведом 180 и днес ще играем на мобилни игри Clash of Clans. Тая игра съм се развивал от 2 години, но не съм я играл много. Затова днес реших да направя един епизод, защото не съм изостанал много в клиповете. И да започваме, че ще събера манитата. Да, стигнал съм до пеката. Ето сега ще покажа профила ми. Ето това ми е профил. В момента даже си апгрейдваме едно нещо. Така. Я да видя. Включен ли съм? Били са ни. Че как? Като сме слаби. Не е наш проблем. Това не е много добро. Майче. Или е добро, не знам. Аз какво апгрейдвам? Не, но... Town Hall 9. Оп. Ей! Всичко ли? Не ми е всичко на макс, но Town Hall 9 се става. Така, 1, 2 и третия... Добре, става. Имаме ли... Да, имаме. Да нападаме. Мимката. Къде? Ай, тук пускаме. Найтнатите. Опис вибрира. Така, добре. Файлбък. Да, малко съм слаб. Така, черите да ги пуснем. Аре, поне една звезда да изкараме, че е най-добре. Гледаме. Какво ста? Тук. Опа! Теслата не трябваше. Поне ще измъчим ли една звезда? О, добре, Паризиум, това е важно. Това искаме елексир също. Не знам, но май ще бихме поне една звезда. Да. Ако лагва, това си е самия телефон. И ако се чувам тихо, пак си е самия телефон. Ако си е самия телефон. Може да има влогчета сега. Не знам. О, една звезда. Давайте разбитим тук муцуните. Нямам ли арчери? Имам бе. Давайте! Това трябваше да го си. Не, няма никой. Давай пеката, занимавайте се в пеката. При арчери няма арчери, има си всичко. Добре. Не бе. Там тук не ги усещат. Давайте бе. Да успаваме за толкова време. Арчи свърши времето е. Да, Божидар се логва. Бебе. Толкова сега навлезнал. Ще чака малко. Лейтер. Нищо. Не ми е провалил нищо. Божидарчо. Да, хора, това беше от мен, само да ви ми видите хубавата база от Божидар, от Москлев и Тила, защото той ми го развива и аз се включвам по-малко. Да, хора, да отново ви харесва, дайте лайк, сабскрайбнете се, ето пак влиза този мангал, ще го тепам само да го видам, сабскрайбнете се, коментирайте нещо да ви отговоря и чао!